Лидерите, кандидат-президентите, започваме с ще тях. Се плаче. Да ги видим. 25% плач. Гласувах за свобода, законност и справедливост. Това са ценностите, които изповядвам. С тях получих доверието на българите, тях отстоявах, с тях се явявам и на тези избори. Гласувах за това да имаме истински държавници, които се интересуват не само от България, но и са загрижени за всеки български гражданин. Аз се надявам, че тези истински държавници ще ни изведат от тежката политическа, ценова, здравна криза. На другарите, чието пледници сме повече от 32 години, ще кажа, гответе се, краят ви наближава. На хората, които ме подкрепиха, искам да благодаря. Благодаря от все сърце. И на тях ще им кажа също. Стягайте се, битката те първа предстои. Очаквам промяна, очаквам да възстановим достойния си нормален живот. От утре буквално да започнем да възстановяваме връщането на нормалността в живота. Без маски, без ограничения, без безумни дискриминационни мерки. Просто да започнем да живеем нормално като нормални хора. Чудим, окей. Това са основните, някои от основните лица. Трудно ми е да продължа сериозно, но тъй като това беше сериозно, което въобще те казват. Въобще не е сериозно. Добре, окей. Имена не може. Това е... ние ще работим за доброто бъдеще. Не влизай пак в това. Какво беше преди малко? Смяташ, че българските политици не са директни, когато говорят ли? Не. Не. Не знам защо. Нищо страшно, няма да се каже истината. Ако могат да говорят, на както вече уточнихме. Добре, да видим тогава сега и лидерите на политическите партии. Те също, гласувайки днес, застанаха пред телевизионни камери и изобщо пред колегите ни от медиите. Да видим. Много е важно да се промени промяната. Защото промяната ни донесе цените на тока в пъти повече. Мрът по болниците хората. Сиреч, когато се управлява, не всяко решение е хубаво. Гласувах за разумни решения и разумни хора, които в тази криза могат и знаят как. За стабилна президентска институция, за институция, която дава сигурност. Българските граждани заслужават европейски стандарти на живот. Заслужават отговорни политици. Нашето право на избор е в фундамента на българската, на нашата демокрация. Така че още веднъж призовавам българските граждани да отидат до урните. Трябва всички да влеземе смирено в общата дискусия, защото знаеме, че коалиционно правителство ще бъде следващото правителство на България. Гласувам наистина с огромно желание да произведем тласък напред за страната и да оставим на следващата генерация една страна, която носи надежда и гордост. Напук на всички, които плашиха избирателите и говореха против машинното гласуване, нека да им объркаме сметките. Сериозно да ви питам.